Здравейте, момичета и момчета от трети клас на училище Гергана, на българско училище в Нью-Йорк Гергана. Извинявайте, че ви прекъсваме часа, но искаме вие да поздравите посетителите на българският фестивал за българско кино в Нью-Йорк. Нека да видим какво да ви запитам. Ти, как се казваш? Мира. Мира, на колко си години? На 9. Ти обичаш ли България? Да. Какво е за теб България? За мен България е едно много хубаво, красиво място, където аз съм родена там и там е баба ми и дядо ми и много семейство. Имам семейство. А значи за тебе България е твоята родина, Да. но сега живееш в Америка. Да. И какво би искала да видиш в Америка? Някой български детски филм? Някой... Да. Някой български детски филм. А имаш ли любим български детски филм? Да. Кой? Балто. О, този си гледала в България. Да. Браво. Знаеш ли някой стихче на български език? Можеш ли да прочетеш нещо от читанката? Да. Да? Айде, отвори нещо в читанката и прочети. Ето точно първата страница или втората. Ето тук, какво пише в зеленото квадратче? Първото изречение ни прочети с усмивка на уста. Обичам те, родино, полет. От млаките зелен и справните цветя на тополи. През първи слънчев ден. Браво! Много ти благодаря. А сега, ти, млади господине, ти как се казваш? Марти. Марти? И на колко си години? Почти на 8. За теб какво е България? Моята родина. Ти в България ходил ли си? Да. Всяка година ли си ходиш? Да. Къде ти е любимото място в България? Кое е твоето При любимо? Леля. При Леля? В кой град? Във Варна. Във Варна. О, разхождате ли се из морето в морската градина? Не съм ходил в морската градина до сега. Значи следващата година да отидеш. А ти обичаш ли да гледаш детски български филми? Да. Имаш ли си любим? Борбата на царележите. Така ли? А имаш ли си любимо стихотворение? Да. Можеш ли да ни го кажеш? Родна реч, майна сладка, що звучи навред край мен. Реч на мама и на татка, реч, що мълвам всеки ден. Тя звънти, когато пея, в радостни игри ехти. Вечер приказки на нея, баба тихо ми шепти. И от книгата унесен, родна реч ми пак шепти. Милва като нежна песен, като утрин звън трепти. Браво, браво. Нека сега да попитаме това малко момиченце. Ти как се казваш? Екатерина. И на колко си години? На 9. Какво е България за теб? България е... Място? Едно много хубаво място, което е много приятно и има много хубави неща в България. Да, кой живее там? Където моята майка е родена и където моята баба и дядо живеят. Ти обичаш ли да гледаш филми? Да. Гледал ли си някой български детски филм? Да. Как се казва? Кучевчик мъже. Хареса ли ти? Да. Искаш ли още детски български филми? Да. Ти знаеш ли някое стихотворение на български език или...
Не можеш да се сетиш нищо. Началото на учебната година е трудно. Нека сега да попитаме това засмяно момиче. Ти как се казваш? София. И София, ти на колко си годинки? 8. На 8. За тебе какво е България? Където моята майка е родена. А ти в България била ли си? Да. Харесва ли ти? Да. Обичаш ли да се връщаш в България? Там живее ли някой от твоето семейство? Моите баба и дядо. Те разказват ли ти интересни неща? Да. Искаш ли да видиш един детски български филм? Да. И за какво да се разказва в него? Как? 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 Как децата... Как децата учат в България. Как децата учат в България. Успешна учебна година ти желая. А нека сега да видим. Ти как се казваш? Патрис. Патрис, на колко си годинки? На 9. И в кой клас си? В 3. В българско училище Гергана. Да. И ти обичаш ли България? Да. Какво е за теб България? Обичам да ходя в България, защото моята леля, чичо, братовчели са там и много ги обичам. Аз съм сигурна, че и те много те обичат. А ти обичаш ли български, да четеш на български? Да. Знаеш ли някое българско стихотворение? Да. Можеш ли да ни го кажеш? Да. Айде! Пенчо връчети. Пенчо не чете. Пенчо връчети. Пенчо пак не чете. Пенчо по... Пенчо поръсна. И иска да яде, няма откъде. Браво, браво. Благодаря много на 3-ти клас. Успешна учебна година.